Добре, продължаваме. Надявам се, всички да сте си отпочинали, да сте пинали малко кафе, да сте се посъбудили и така нататък. Следващия ни лектор е Веселин. И него мога да го пишем с две думи. Първата е, че много стърчи. Я се изправи. Това е задухващото, че е много голям песимист. Вижте колко песимистично е настроен към мен. Каза, че не. Разбира се, че не съм песимист. Само понякога. Добре. Не ме питай кога ще свърши света. Кога ще свърши света? Скоро. Case in point. Давай. Чудесно представяне. Мерси. Дошъл съм тук, за да ви разкажа за това как работи дистрибутираната компания, понеже имам късмета да работя в една такава. Сега ще се представя сам себе си, ако успея да накарам дистанционното да работи. Ето, това съм аз. Обичам да си правя аватари с шапки и така, за да познаете кой съм, съм си сложил шапки в момента. Програмист съм от около 15 години. Занимавам се в момента по щастливо стечение на обстоятелствата с PHP и JavaScript основно и с WordPress. И работя в, може би, най-доброто място за упражняване на WordPress умения на планетата, което е компанията Automatic, компанията, която стои зад WordPress.com. WordPress.com е, може би, най-голямата, поне аз не знам за друга от този мащаб, инсталация на WordPress в света. Имаме над 50 милиона блога, над 50 милиона потребителя. Може би не всички от тях са активни, но все пак ги имаме. И всичко това работи върху над 2000 сървъра. Главният герой на моята презентация е компанията Automatic, която успява по някакъв начин да развивам доста активна софтуерна разработка, без да кара хората си, служителите си да присъстват в офис. И всичко това е започнало по някакъв много естествен път, по исторически начин, така да го кажем, през 2005 година, когато е бил назначен първият служител и той е бил разположен в две държави. Компанията е основана от Мат Мъленуек и той е работил в CNET, но имал е този приятен страничен проект WordPress. Той е тръгвал вече да се развива добре и му се искало някой да работи по комерциален вариант на WordPress, т.е. WordPress.com. Обаче самият той не е било рентабилно да работи, така си е нел човек в Ирландия. Първият ни служител е Донака и по този начин собственик, служител, отделени от Атлантически океан, наложило им се по някакъв начин да се сработят. В момента компанията ни изглежда по този начин. Това са тези малки аватарчета, са колегите ми. Имаме си на почти всички континенти, без този белите мечки или този с пингвините. Едно от двете беше континент, другото не беше. Тези хора са разпръснати в 28 държави, 138 града, общо с 185 души, плюс-минус няколко. Като това прави, че на практика почти всички хора са сами в град, с леки изключения, като Сан-Франциско и София, където има малко повече. Ето, точна статистика, която съм извадил специално за вас от базата ни данни. Когато обаче имаме подобна силно разпределена структура и хората са така разпръснати, имаме голямо количество проблеми за решаване. Първи съществен проблем, те трябва по някакъв начин да си говорят, обаче те са на различни континенти, не са в една и съща часова зона, не се виждат помежду си. Всички тези хора трябва по някакъв начин да случат свършената работа. Онези от вас, които са работили в... Всъщност, каквото и да сте работили, знаете колко е трудно да накарате някой да свърши нещо, дори когато сте в една стая. Представете си, когато ви делят 10 часа време и с този човек се засичате примерно за половин час на ден. Също така, когато сте в една стая с колегите си, може да се приятелите с тях, знаете
знаете с кого си говорите. Една огромна част от комуникацията не е вербална, свързана с мимики, с ръкомахания. Може на някой да му кажете нещо грубо, но като му се усмихвате, той ще ви харесва. Когато комуникацията е писмена, тези неща до някъде се губят. И също така компанията би се радвала да успее да изгради някаква общност, някаква фирмена култура, хората да се разпознават, да носят хубави тениски с логото и да се гордеят от това. И разбира се, не на последно място, голям проблем е, че когато служителите са в почти 30 държави, по някакъв начин трябва да им плащате, а всяка една държава има съвсем различно трудово законодателство. Това е моя колега от моя екип, Мат Хюсби. И той със сигурност знае, че е ужасно трудно да се работи в дистрибутирана компания, докато в момента работи от ето този остров в Карибския басейн и смята да остане там 6 месеца, докато свърши зимата. А неговите приятели от Сан-Франциско, които работят във Фейсбук, през това време се наслаждават на висящия хелиев балон между техните кюбикъри. Та определено има някакви ползи. Не е нужно за фирмата да плаща офиси. Също така не е нужно да търси програмисти в Сан-Франциско. Сан-Франциско, където живее собственика на компанията през част от времето си, е може би най-трудното място за намиране на добри програмисти. И съответно хората, които имат щастието да работят за нашата фирма, не им се налага да висят по задръствания. Искаме и се да поговоря малко повече за това как сме се справили с различните проблеми пред дистрибутираните компании. И първо ще ви разкажа за комуникацията. Ето това са част от колегите ми, които имам добавени в LinkedIn. Не съм добавил всичките си колеги, те са твърде много, но това са хората, които, да речем, познавам и съм си говорил с тях. Те помежду си имат някакъв подобен граф на отношенията им. И всички тези връзки между хората трябва по някакъв начин да бъдат обслужени. Трябва те да могат да си общуват, за да могат да работят заедно. В нашата фирма това се случва чрез нещо, което ние наричаме P2. P2 представлява блок, тематичен, по някаква или по проект, или на някой екип, или с някаква специализирана задача. Разбира се, използваме WordPress.com за това. Моя собствен екип е от в момента около 18 души, един от най-големите екипи в фирмата и разполага с два такива блога за вътрешна комуникация. В единия блог получаваме задачи от хора от други екипи, нещо не работи, нещо се счупило, хората си пишат проблемите, ние им отговаряме. А в другия си дискутираме нашите си проекти и решаваме какво ще правим, какво сме направили. P2 е WordPress тема, която дава възможност да пишете нов пост директно на заглавната страница на блога и също така към нея има иерархични коментари. Съответно, ние сме си направили плагинчета за P2, които са много полезни. Например, имаме връзка на тази WordPress тема с Track. Ние ползваме SVN. Вътре могат по определен начин да се пускат линкове. Ако някой направи commit и цитира статия, това ще се отрази автоматично. Също така имаме task листове. Каквото ни е било необходимо, направили сме си го. И сме дали възможност на всеки, който има интерес да използва подобна организация на работа, да си изтегли тази тема и съответно да пробва по същия начин да направи нещо подобно. Между другото, използваме подобни блогове и за неформална комуникация. Имаме може би 20 различни по разни теми. Примерно една тема, която мен в момента дълбоко ме вълнува, имаме вътрешен блог за правенето на бебета, който се казва Auto Baby.
Също така всичките скриншоти, които ви показах и името, което ви казах, Pito, всъщност се отнасят за темата, която се казва Otto. Pito е предишната тема, която използвахме, ние вече мигрирахме към нова тема, която е почти същата, но е написана по-красиво и не е налична за свободно сваляне, но ще бъде някога. Екипите в нашата компания имат свобода, освен да ползват блогове, да ползват и други средства за комуникация. Моят екип много често използва Zoom.us за видеочат, правиме Hangouts. В принцип е малко трудно, когато над 10 човека искат да осъществят видеоконферентна връзка. Zoom.us ни дава тази възможност. По-малките екипи често ползват Google Hangout или Skype. Също така имаме служебна RC мрежа. RC е учудващо упорит протокол, който просто не се предава, върши страхотна работа. Ние го използваме много интензивно, освен за комуникация, го използваме и за, примерно, дебъг. Можем да си получаваме там всякакви нотификации за каквото ни интересува. Със същата цел използваме и Jabber, до някаква степен е въпрос на лична преференция и на хората, и на екипите. Какво смятат да правят. Следващия голям проблем, за който искам да ви разкажа, е свързан с отчетността. Значи, по принцип е проблем, когато искате да накарате толкова много хора да си вършат работата и да ви кажат какво са свършили. И ние за това сме въвели едно много трайно решение, което се казва TPS Reports. Всички служители всеки ден по 6 пъти дневно попълват TPS Report, техният Team Lead обикаля и им припомня дали са си попълнили TPS Report. Сега в момента трябва да се смеете, защото това, което ви казах, е забавно и абсолютно не е вярно. Така е по-добре. В действителност, както бихте могли да се сетите, когато се отчитаме, пишеме коментари към блогпостове и всеки екип се отчита веднъж на всеки 2 седмици. И по някакъв начин това се получава. Достатъчно е, ако хората, които работят в компанията, са съвестни и искат да си вършат работата. Има доверие от страна на собствениците, на менеджмента, че хората ще работят и повечето от тях оправдават доверието. В Automatic сме въвели някои интересни неща, за да си помагаме в работата, за които бих искал да ви разкажа. Първото интересно средство, което ние ползваме, е Developer Sandbox. Всеки програмист във фирмата разполага с виртуален сървър, който е почти идентичен с Production Environment. И имате възможност всеки един сайт, който е хостнат върху WordPress.com, да го насочите към вашия виртуален сървър, да правите промени, да виждате какво се случва. И това е толкова близо до продъкшена, че можете да сте абсолютно сигурни, че каквото промените, след това в момента, в който го диплоните, ще изглежда по същия начин. Или ако не, може би ще ви се наложи да работите тази нощ. Също така, разполагането с Developer Sandbox дава възможност за доста бързо въвеждане на нови хора в работата. Имах щастието да работя в продължение на няколко дена в една много симпатична българска компания. Назначиха ме, дадаха ми един прясно инсталиран компютър, сложиха ме на него и ми казаха работи, не ми казаха какво да правя. Аз седях в продължение на 4 дни, без да разполагам с нищо. Не ми дадаха достъп до сървъри, до бази, до абсолютно нищо. В Automatic, благодарение на начина на работа, всеки програмист от ден едно, стига да има желание, може да почне да променя неща, примерно да счупи за главната страница и ако не го направи, не е програмист. Истинските девелопери така правят. Второто средство, което сме си разработили и разработваме с много голям мерак. Ние наричаме MC, Mission Control. Представлява един голям набор от статистики,
всеки допринася с разнообразни статистики, гледа да са красиви. И по този начин можем да измерваме, примерно, колко коментари сме написали или нещо много рядко срещано, колко пъти се е случило, примерно, колко пъти се е счупила за главната страница и ако статистиката е под 50 000 на ден, значи всичко е наред. Също така сме си разработили доста подробна документация под формата на блог, който прилича на Wiki. Стараваме се да я поддържаме актуална. Така че, когато някой се чуди как да свърши дадена работа, просто да му копираме линкче, да не, не се налага да се роби в ревижените, да се чуди как, какво, защо. Между другото, това ми напомня да ви разкажа нещо. Дистрибутирана, факт е, че сме разпръснати върху много континенти и на различни места и не се виждаме често, ни задължава да прехвърлим цялата си комуникация в интернет. Всичко остава документирано. Когато имате 5 човека в една стая, за тях създаването на документация е някакво досадно задължение. Те могат да вземат решение, да почнат да работят, 3 дни и да направят нещо и след една година никой няма да си спомня защо това нещо е направено, никой няма да оставил никаква следа. Ние сме принудени да вземем решението онлайн, просто защото нямаме друг начин. И целият процес по измисляне на нещата и по реализацията им, всичко остава своите следи под формата на блогпостове с коментари. Когато след 2 години не изглежда много логично, като се цъкна на заглавната страница да се вижда една голяма грешка, може да се проследи този проект, защо така е било решено, кой го е предложил, какво се е случило после и на някой да му се скараме. Или просто да го впитаме защо така е направено. Може да се окаже много полезен фичър. Но за съжаление, нали, освен че оставаме добра документация след себе си, не оставаме по този начин много добри връзки между хората. И обърнах си дистанцията наопаки. И една от основните цели на менеджмента е да измисли нови начини, по възможност по-приятни, с които ние да се сближаваме помежду си и да си говорим повече с другите колеги. Сега ще ви разкажа за това. Може би най-интересното е, че всеки програмист, независимо всъщност дали сте програмист, назначавате хора или правите нещо друго, задължително започвате с 3-седмичен support rotation и вършите може би най-трудната работа в нашата компания. Помагате на хората с всякакви проблеми. Също така веднъж годината всеки дава наряд една седмица в спорта. По този начин се научаваме да ценим спорта като всъщност много важна отговорна работа. Виждаме какви проблеми от потребителите ни. Успяваме да се поставим да погледнем през техните очи и се запознаваме с хора, с които по принцип не работим, които в дания момент също вършат тази работа или по принцип си я вършат в екипа за поддръжка. Също така, не сме фиксирани да работим само върху проектите, които имаме в нашия екип. От време на време можем да се включим в нещо друго, да работим, примерно да си създадем нова статистика или нещо много яко ни хрумва. Можем да си организираме малко екипче, имаме си специални дни, в които можем това да го правим или можем да го направим, когато просто ни е интересно. През миналата година много голямо желание имах да направя по-красива галерия за WordPress. Съответно, намерих други хора, на които им беше интересно. Предложихме го това нещо като проект. Беше голямо, реализирахме го. В момента е включено в Jetpack и милиони блогове използват галерията, които ние създадахме по този начин. Просто защото на мен ми беше интересно и исках да го правя вън от работата ми. Исках да го направя като част от работата ми. Следващото нещо, което вършим, за да се познаваме по-добре, е, че се виждаме от време на време на живо. Налага ми се доста често да обяснявам на имиграционните какво представлява ти meetup. Изглежда думата meetup не е част от английския език. Ние го използваме за
срещите на екипите, които се случват някъде по света. Правиме между една и три такива. В моя екип правиме между 3-4 такива на година. Избираме си интересно място и отиваме всички там за една седмица. На това място по нещо работим и също така гледаме да се забавляваме. Много подобни срещи се случват, когато има конференции някъде. WordCamp има в, може би, 50 държави вече по света, говоря на изус. Не съм сигурен, но ние ги обикаляме от време на време и се срещаме с други хора, които случайно са там. Също така обичаме да ходим на конференции. Примерно на BurgasConf, но много обичаме да ходим на конференции в хубави места. Бях на WordCamp Montreal преди няколко месеца и ми беше много забавно. И разбира се, не на последно място, но на последно в този списък, правиме си веднъж годишно глобална среща, в която имаме шанса да видим всички хора, с които някога сме си чатили на куп. Нямаме никакъв шанс да приказваме с тях, понеже 180 човека, като се съберат на едно място, е неперфектният начин, неперфектното място и начин да се запознаваме с хората, но пък за тази сметка се получават много красиви колективни снимки по този начин. И получаваме на Коледа красив пакет с колективна снимка. Не съм снимал една такава, за да ви покажа. Опс. Така, работата от къщи. Работата от къщи си има отговорности. Има един много красив комикс в Oatmeal, който показва човек, когато не внимава какво му се случва. Независимо от това, компанията колко много противодейства на негативните последици от това да си седи цял ден вкъщи, когато го правите, има възможност да ви се случи нещо като на този джентълмен с голямата брада. Няма нищо, което да ви накара да си облъете панталона, като станете сутринта. Можете да си работите в кревата и след една година да почне да ви се случат странни неща. Постоянно си обръщам дистанционното. Ето една красива снимка от Meetup. Това не е моят тим, но ги избрах да ви ги покажа, защото са правили нещо много забавно. Моят тим на последната среща ходи да се стреля с пейнтбол. Също така карахме картинги и общо взето ни беше забавно. Имах уникалния шанс да застрелям HR-ката на компанията в гърба от 1 метър дистанция. След това ме изглеждаше по този начин. Тя е човека, който уволнява хората. Тя разполага с един много страшен поглед, който съчетан след такава усмивка. И ми се усмихна. Но в края на краищата ми даде възможност да ви разкажа колко хубави неща правим, за да се сближаваме. Като цяло, това е което исках да ви кажа. Automatic е отворен, ние в момента търсим хора, ако искате заповядайте при нас, ще имате възможност да работите и да се наслаждавате на компанията ни. Благодаря ви, ако имате въпроси. Малко наспамих, имам чувство, че наспамих накрая. Изрекламирах ни компанията. Според мен само се хваляш и писа ви яки митъпите. Ами всъщност не, дори не показах снимка на последния митъп на VIP, които караха ферарите. Пас. Имате някакви въпроси? Здравей. Здравей. Малко повече да ни разкажеш за работата от вкъщи, смисъл как се справяш, как така не си с брада. Всъщност съм с брада, не съм се бръснал от една седмица. Ами, значи,
Проблема с работата от къщи, който аз забелязах, е основно, че е много интересно и човек не знае кога да спре. И осъзнах, че не се спирам и почнах да взимам мерки. Започнах да ходя на фитнес, проследих какво правят други хора, наехме си coworking space в София, ходим да работим от coworking space. Също така разполагаме всъщност с два coworking space, един е Starbucks. Често ходим и там да работим. Измисляме си поводи да излезем от вкъщи и да не работим. Надявам се, че ти отговорих. Предполагам, че от време на време назначавате хора и после ги уволнявате, както каза. Прощай, назначаваме хора, които какво правят? Не, от време на време назначавате хора, които по някаква причина не пасват на, да, на целия модел. Приблизително за колко време се разбира дали един човек не е достатъчно отговорен към себе си и към фирмата и не спазва общо приетите правила? В огромния, значи автоматик, процесът на назначаване е следния. Той е сравнително дълъг, за да сме сигурни, че нещо такова няма да се случи. Първоначално бъдещия служител изпраща CV. CV-то се преглежда от собственика, ако е красиво. Се дава задача, тестова задача. След тестовата задача има трайл в продължение на един месец. Така че има достатъчно възможности един не много мотивиран човек да се изложи. И назначенията са общо взето сполучливи. Аз се изпомням за няколко несполучливи назначения. Обикновено става ясно, когато човека бъде видян на живо за пръв път, защото някой път има много голяма разлика между виртуалния и реалния образ. В момента се сещам за един такъв случай, това е рядко изключение, мисля, че компанията може да го понесе. Понякога да се случи някой да бъде назначен, който не става. Здравей! Здрасти! Владимир, се казвам аз. Приятели. Също като тебе работя в деструктурирана компания и съм обръснат. Супер! Също така, ние също се събираме един път годишно и това, което ми прави впечатление, когато се събираме с нашия екип, е, че до сега не сме намерили ефективен начин да заменим флипчарта и парчето хартия и молив, когато говорим за интерфейси или за архитектура или за каквото и да е. И когато се върнем в нашите хоум офиси и говорим за нещо от този род, става трудно да се говори и да се пише. Вие намерили сте някакво решение или някакви инструменти, за да адресирате този проблем? Флипчарта наистина е много приятно нещо. Използваме го, когато сме на митъпи и никога не ми е липсало, когато не съм бил на митъп. Но ние пишем постове и си коментираме, така че може би аналога, който имаме, е един пост с task list, в който примерно 3 човека работят по дадения проект и си добавят неща и си коментират. Не съм сигурен, че е достатъчно добър аналог, но това е, което имаме. Здравейте, моят въпрос е малко по-общ. Имате ли идея, понеже споменахте, че във вашата фирма конкретно са 187 или 8 човека? 185, да. Плюс примерно 6 или 8 трайла в момента, значи... Как е въпроса с калирането на служителите, като нарастват? Има ли някакъв лимит, нещо трябва ли да се промени по структурата? Благодаря. Значи, скалирането е проблем, ако става въпрос за умножаване на брой служители по 10. Специално въвеждането на нови програмисти. Аз, примерно, се занимавам с нещо такова. В момента отговарям за това да въведа 5 нови човека в екипа. И това не е лесно. Но по начина, по който ние нарастваме, ние приблизително си удвояваме размера за една година. Сме си удвоили размера за последната година, година и половина. Това не е твърде бързо нарастване, за да представлява проблем. Текущите служители са в състояние да въведат новите. Предполагам, че в някакъв бъдещ момент, ако станем с размерите на Yahoo или нещо подобно, би трябвало да има по-умни хора от мен, които да мислят по въпроса. За нас това не представлява проблем. Новите програмисти или съпорта се въвеждат много лесно от колегите си. Екипите са достатъчно големи.
Когато дойде нов човек, общо взето е ясно какво да им бъде казано. Те от ден първи започват да програмират, имат си средата. Така че към момента няма проблем с скалирането на персонал. Добре, благодарим на Веселин. Мерси. Кратка около 10 минутна пауза и продължим.